Доедят и е слаб такъв, постоянно се движи. Не сте всичко. Не е слаб вече. Малко ще ги донеса ваши. Дай му едва. Нали мекички да са? И аз ще ушиш тут спокойно. Има за всички. Ма не, месо е избегвал ден. Това месо съм купила в петъка разкошно. Сутринта обаче. Това е голям номер. Сутринта в 8 часа на мисарницата. Няма народ. И он е така ги дига месата да избираш каквото си искаш. Аз ще ставам вегетарианец. Днес говориха между другото, че човек трябва да яде всичко. Това е ясно. И че съвсем не било истина, че вегетарианците живеели повече заради това или не е въпросно да живееш повече, обаче... И тая баба французойката, 114 годишната дена, тук на мен даваха паралели по телевизията, тя си казва така. Всеки ден пуша по няколко цигари и пивам, вика, по една чашка. Шишче. Това се казва шишче. Да, бе по 5 кучи цигари в ден, а ако не всеки ден си пуша по 5 и... Жоре, те ядеха, бе, те изядаха...